Колко часа не сте яли? Усещането, когато лагеруваш без храна, е наистина различно. Намерих дървето доста. Преспахме втори ден в тая уникална пещера. Само спаваме чували без палатки. 30 лева вход. Да. Това моите ръки ли са, елате? Дори не знаем колко е часа и утре ще се будем, като изгрее слънцето. Peak Male Activity Band. Берете, добри хора, това е. По-гадно от 24. Ще правим лагер. Това са бели чували, вътре има дървета, да не помислиш нещо друго. Кажете, какво ще правим? Ще спиме тази вечер и следващата долу на пещерата. Домъкнали сме не знам колко оборудване. Just in case. Just in case. Защото всички дървета са мокри в околността и не искам да ни е това чак толкова трудно. Да взели дървета. И да, спиме само на спални чували. Само спаваме чували Няма без да палатки. имаме палатки. Но Все пак сносим дрехи. да, ще ни пази добре и завет самата пещера, така че сме на оферта. И най-вероятно ще на 2 курса, за да не се убие. Със сигурност ще е на 2 курса, даже може и на 3. Не, на 2 ще се постараем, нали така? На 2 ще успеем, да. Ще успеем на 2. Ще успеем. Въпросът е кой ще вземем първо. Да, дървесите са най-тегави, те според мен са първи. Те, Накрая да ги оставим. другото условие е много важно, кажи какво е. Да, много важно. Ние вече забравихме, но фастваме 3 дена. От Да. вчера вечерта сме започнали. Вие започнахте, в аз трябва да 11, довърша. Калин в 9. И до петък вечерта, той до 9, аз до 11 няма да се храня. Пламбата от днеска от 3 на обяд. След обяд до 3. Да, 72 в часа селото. трябва Три в селото. един вид да гладуваме. 72 часа фастинг. Идеята е да изчистим духом тело. Само вода. Ще пием и то няма да вода. прекаляваме много. Пием яко вода. Чайчицка. Право е. Много тегло ще стане. Яма светни? Опа! Колко си потен ти да. Маля, братле, аз наистина Много много. тук си има чисти, брат. Дале? Да. Здравейте хора, ето ни. Оставяме багажи, работи, дървета на 2 курса. След малко приготвяме огъня. Его Калинския. Последният чувал, те. Последният чувал. Докарахме ги на 2 курса. Опи, водичка. Опа, Да, айде. дръвчета. На пламата водичката, че той изва. С двете дървета турби. Айде. Айде. Level 3. Апдейт. Къде оставим мъчите? Помба, искам да помня. Ей сега, чакай. Я чай това. Калин, докато спинаше ни да стреля с посахи. Глупости не не бих. Я, виждаме ли се? Скиваме се, да. Добре. Добре сме, айде! 3 дена, 2 дена. Само 9 тук, нали човек? Да. 9. Добре. Не знам. Лудница. Първия огън за вечерта. За 2 дни. За 2 дни. Лагера все още изглежда неподреден. Ама има бая време да се подреди. Работа е да си изградим някаква база, бе. Нещо яко да измислим. Аз искам да има някаква мега скатана база. Че така и така няма да имаме какво да правим цял ден. Да. Давай. Боя, че припадна, ако продължа. Това е, ще бъде най-бинчилин в двата ми дни живота с колко време. Peak Male Activity Band. Верно. Пиеш ли водичка, къде не? Цак, И аз само водата ми остана. цак. Его огънчето. Его Веско. О, почва да гори много. Ема и мене. Опа! Цак. Браво, вече малко е доминат. Ужас. Гледайте какво става хора, пещерата.
Дори не знаем колко е часа и утре ще се будеме като изгрее слънцето. А тази лампа там ще се разтопи, ако оставиш още малко. Няма. Да, т.е. чувал ми на сутринта, ако не съм изгорял в него. Има нещо против да дойде да ни го каже на живо. Моли ми за себе една лекция тук на този. Три пъти. Опа, чакайте, съм малко грозен така. Съм се подстригал вчера за това събитие. На Калинските съм красив. Това е специално за днеска, за Бога. Здравейте. О, чакай, защото беше. Ама ти не ме попита. Тук сме си легнали. Цак. А това сега следи момента ли, какво? Ами не. Това мога да направя да те следи, но Няма нужда. в момента е в нощен режим и Моето други спално кадри. чувалче е от Дексон. Ще следим момента. Тук е там. Епа. Ево Калински. Ево при пламата. Положението е много добре. добре сме. Добре сме. Такова огънчето, както виждате. Много красиво. И така. Все още сме в много добро настроение, защото не сме огладняли толкова. Да, пламата яде днес кило брат, на всички тук. Цяло утре Ние хапнахме малко сол. Ние ядохме малко сол, да. Истинска не е йодирана. Много добре влезна. Ама вече излезна. вечер, последния ден влога малко може би ще сме се озъбили. Горе-долу сме добре. Ще станем най-чистите животни. Утре ще ви снимаме с Калински пресите. То вече и пламата ще е на преса, така че всички сме на преси утре. А ръката ми изглежда много голяма тази камера. Все едно тренирам. Това моите ръки ли са, бе, бате? За тия ръки, бе. Калински, ти имаш някакво съобщение за хората? Не. Какво да кажа, хора? Какво да направя? Че Какво да обичам да направя? играя. И по някой път съжалявам и не съжалявам. Кажи нещо мъдро. Мъдростите са за мъдреците. Ние тук сега живеем като предците. Ние в момента израстваме в мъдреци, все пак сме на 20. Няма какво да ги научи хората, те ако ги питаш, знаят всичко. Много тежко беше като това. Realization, не? Да, 26. Казали си, мама. Бъдете добри хора, то е. Да, бъдете добри хора и лагерувайте е така. С пистолети и мачетата. Именно. Задължително. О, лад, тук проби. Я да е. Калински. Кажи ти нещо. Аз какво да кажа? Его огънчето. Тук пробивате. Его фенерчето. Сега ще ми себе майка си. И ето го и мачетето. Чувствай се. Много хубаво снимате с камера. Това нещо е special for the guests who come here to make a poster. Да цъкат. Аз ще ви кажа. Цъкат бела. Аз ще ви кажа деца. 30 лева входа, да. Седете тук На и... илата на хонорар. Да, лата на мира се плаща. Има и участие, я пусни участието малко, без. Дай участие? малко музикалното участие да Това си прибрал. прибравя. Аре, утре сутринта. Утре може. Ай, сутринта няма добре, сега да с предизползвам. кафето, с Няма да кафето. използвам всичко за вълга. Какво кафе, бе? лате? Мечтая се за кафе. И аз си мечтая за кафе, ала С мляко, мале. 6 минути. Високо ще ядем като приключите. С неяденето вече. Може да ще накача. Айде, добро утро. Добро утро на всички. Попове и лъжички. А така. Те, Цяла огъня. вечер беше доста неудобно това ръгълце и вече са направили някакви подобрения. Да. Тук сме добавили камъни с още пясък, за да го изравним, понеже постелката не влизаше и падаше надолу. Да. Вече имаме камъни, обградени сме с сол против демони Да. и И имам да си довърши страни. след малко ще се оправим и с това. съм поръчал до един бус. Носи ни 3 матрака и Поръчково Армани. поръчко да. После един розов хамър с един авер, носи 3 моми. И сме добре. Ще подуших. Само като те видях с камерката и не стана ясно. Мисълта мога да се върши, да.
Дори не знаем колко е часа. Сега по слънцето колко е, Калине? 2 часа. А? 2:15. Аре. Иха! И ето, че изкачихме бобеното зърно. Чай да обърна. Кой час ви е без храна? 40 някъде. 40 час без храна. Да. Вечер 48. Бати красотата, бат. Няма мирише. Мирише, да. О, брат, много силно мирише, бе. Благодаря. Я? Помириши го, бат. Аз го мирисах, не. Леле. Много яко е. Евах тякото. Това е забележиш това, така да го мирише. Мале, те са много, е. Я виж той голямото лале, брат. Виж го е той лале. Майко, здраво. Много яко мирише. Там какво има? Ами, мога. Ще донесем дървата, ще вземе лоштък. Това е твоята качулка от... Тя ли не са? Да. Ево. Еми, старвал съм си качулката вчера. Представяш да е реден? Тука даже може и вода да е било. То нали тук се е случил де-факто големия потоп в Черно море. И най-голямото доказателство е, че Черно море е било езеро. И единственото море, което на дъното няма никакви бактерии. Мале, бах ти красотата. Я погледнете. Я? Това е добър лагер. То тук е лагер. Да, с коя гледка, я вижте. То тук е по-яко даже. Те да спиме тук, да. Да? Аз съм Ще е на... много тегло обаче, по-тегло ще е Много от ще това. духа, бе. Много ще духа от всяка. Може да направим, да, то па няма и борче да си вземеш да си направиш Да. навес и нещо такова. Искам само да видите. Ходихме за дърва. Усещането, когато лагеруваш без храна, е наистина различно. Аз за сега съм гладувал 24 часа, те вече са на 48-я час. Утре ще достигна до 48, но те ще достигнат до 72. Тоест, и аз трябва да достигна до 72 часа глад с цел пречистване. Не е толкова страшно, както и влизането в морето не е толкова страшно. Нищо не е толкова страшно. Трябва само да започнеш да го правиш, да опиташ. Хората сме способни на изключително много неща. В голяма част от случаите лимитите, които слагаме, са изкуствени. Затова опитвайте. Готино е.
Ние все пак идваме от природата, не идваме от града. Ето го града. Много добре. Слизаме тук надолу. И... Ето го Калинския. Влогвам. Так. Се справиш ли? Давай, брате. Ще докараше някой дърво от Уидере. Няма много, даже няма печенки, само някакви малки. Ще разбирам, тук има два големи дънара, които са падали, просто не мога да ги взема. Чакаме те в лагера после. Шоф рейндж, може да се експлуатира устройство. 10 км, ако е равно място. 10 км. Много добре, много добре. Много добре. Само не. Я го видим локито-токито. Колко държи бе? Батерията? За първи път ги тествам, вашето е на 2 чертички, моето е на 3, защото толкова се заредих. Това е. Избираме си честоти, да не могат да напроследяват. И си цъкаме. Рейнджър, да те чакаме ли за вечеря? Идвам, скъпи. Да ме чакате. Що си казал? Намерих дървета доста. Идвам. Окей. Веско до бейскамп. Връщам се след малко с дървета. Ще се включвам само, аз няма да мога да говоря с устройството. Ще нося дървета. Край. Разбрано. My name is King Ragnar. That is my name. What are you buying? What are you selling? Ус! Ус, бате! Локи-токито Рагнар не го имало, нали? Ти бая дървази. От едно даре, още има. Още? Не отивам. А? Не отивам. Ало. Проба 1, 2, 3. Проба тук. Ама аз трудно, защото ти трябва да говориш с това. Трябва да се чува повече, защото... Проба. Е така, а виж сега един, че по друг начин, как говориш? Как е, брат ми? Да се чува. Ехо. Ти до сега нищо не си чувал? Чувах. Как чуваш? Фокусирах се, не знам. Затова ти повтарях. Обдарата, так. О, те. Много добре. Втори ден. Ден 2. Здравейте, орки. Опа. Вече е пак вечер. След малко отново се стъмня. И пускам най-режима на камерата. Да се знаете. Цък. Как ме следва? Цак. Не ни питай дали сме се къпали. Не сме се къпали. Но морето е там. И ни чака. Ще ги гори Овена. Или само те ще ги гори съм. Ами... И той ще го подпукаме. Не го равни, дай да го сложа по средата. Аре, кажете отново колко часа да не сте яли. Мен от Варна. Колко часа не сте яли? Скоро 48. 48 часа. Май ще стават повече от 72. Повече от 7-2. Не може да са повече, да. Аз вече затвърдих 24 часа без храна. Утре по това време горе-долу яр съм 4-8. И те ще са вече на 7-2.
Виждате там дупката. Та има още една дупка. Да им кажем на хората какво е най-важното при огъня. Духането. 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 А пък, Който не духа, ако няма духа, не става с плюнка. огън няма. С камъните е по-добре вече. Какво става, хора? Така, това е втори ден. Бат 3 път свърши. Да, 3 път свърши. Преспахме втори ден в тази уникална пещера. Вижи как спахме. Ами, не знам, аз спах. Това беше най... Спахме ли въобще? Това са на гадни места, това беше по-гадно. Но това беше по-гадно от 24 в района. Даже е 48-ца. Честно ти казвам. Тая вечер. Аз не съм влизал в района на там. Ами там поне ти трябва да хапаш. Да, круасанче. Да, някакви круасанче, нещо работи. купуват. Ако изпееш някой Макдоналдс. Да. Да. Примерно. Хейп меню. Примерно. Там кажеш някой меню. Носи Гледай, нещо. ония клип, не знам ли сте го гледали с двамата актьори в Америка, ето отиват ги затварят. И двамата. О, братле, много държим динкяр такова и той, да, чува и вода да хапа такова и той. Да, гледам звуките. Да, Джими, не, пили... те са много известни. Дет много скетчове правят. Да, те много скетчове Много правят. са смешни. Много съм се смял на това. Така де, стана ми лошо по някое време през нощта, защото дима от дърветата го дишам, щях да драйвам, изпотих се 3 пъти, скинволкъри тук някакви, може би са минали, не знам. Да правят. Его Калински. Тежкото, най-тежкото е, че на мен ми е мега тежко, а те са вече 72 без храна ще карат. 60 час сме вече. Да. Да. В 9 часа сутринта става 60 часа. Кажи здрасти. Здрасти. Едва сме спали, Кой? Ей, ти ли бе? Ти И спа аз, много, бе. да, аз спах много, обаче човек, ти- пак се будих. Ти си нереален, бе. Правиш. Ти наистина какво беше 5 мелатонина преди лягане. Няма 24 мелатонин, такова. бе. Просто лягаш, брат, и заспиваш, това е истината. Не е това истината. Не може това да е истината. Не, ти, бе. Само да кажа, това не се случва, когато 72 часа гладуваш. Това се случва като и тренираш. Принцип. Да. Но със сигурност супер много се вталил. Здравейте! Както виждате, вече се тръгваме, събрали сме багажа. Ето едното магаре, другото снима и третото пред вас си говори. Така, съм третото магаре. До сега беше много разхвърлено план да покажи на хората, но сме събрали всичко, точно както трябва. Оставили сме на хората, които идват по бъдеще, тук в ляво, план ляво. Оставили сме дървета, води и туалетна хартия, за който идва. Така че трябва да се мисли за другите, не само за нас и сме Точно. си изчистили природата. Даже сме взели бокуци на други хора, събрали сме ги в този чувал там, той е за бокук. Ако следващия път този чувал бъде разпърцатосен навсякъде, който го направи, ще бъде убит. И така, и приключва филма. Това са стандартни процедури, Да. без напрежение, просто да се кажем. Не, че нещо. Че природата трябва да се пази. Да, Който идва да пази, за да не го изгърбим. да. Ето е пътеката, прибираме се. Следващия път няма да ходи с толкова много багаж.